Следвайте тази идея. Всичко е много трудно, когато е искрено, когато е премислено добре, всяко начало е трудно. Канете и други хора да се увличат от тази идея, която ви сте прегърнали. Когато създавах първия джаз клуб в университета 72-а година и на мен ми беше трудно. Дори съм нареждал и столове, така се прави. Ентусиазма е много важно нещо, така че продължавайте. За да не губя повече време, казвам се Владимир Радулов, професор съм по специална педагогика, само да кажа нещо. Професор съм по специална педагогика в Софийския университет. За да не се чуете какво е специална педагогика, сигурно сте чували какво е това аутизъм. Готвим кадри за работа с такива деца в Софийския университет. А иначе чета лекции по история на джаза в Музикалната академия Панчо Владигеров в София и от дълго време водя ежеседмичните емисии за джаз по програма Хоризонт, джаз коментатор на програма Хоризонт. Тази вечер ще свира няколко стила, буги-буги, блуз, рактайм и може един Чарлстон да ви свира. Буги-буги, само едно изречение, няма да чета лекции. Буги-буги е един пианистичен стил, който напомня за тракането на колелата и парните локомотиви, когато черните са отвеждани на работа в Южните щати. Това е ритъма. Това е ритъма на музиката. Лявата ръка е много натоварена при буги-буги, затова пианистите ни обичат да свирим пет бугита едно след друго. Първият запис на буги-буги направен 1926 година. Сега ще започнем с едно класическо хубаво буги-буги. Yeah!